Аз съм Светлана Дичева от Националното радио и на 1 юни ще бъдем заедно на представенето на книгата «Свят за обичане». Светлана Дичева е първият журналист, с когото се запознах лично, когато бях на 16. От тогава до ден днешен сме приятелки. Възхищавам се на Лиана. Тя е пътешественик, журналист, фотограф и писател. Това за мен казва един друг писател, който също може да се похвали с чудесни произведения. Какво правят две писателки, като се съберат? Хвалят се взаимно за книгите, които сме написали.